Тази седмица в Агрофорум ще видите. На мащабно събитие в Париж бяха представени нови японски разработки при тракторите и прикачния инвентар. Кога иновациите ще дойдат и в България? От 5 до 8 ноември в София бизнесът от хранително-вкусовата индустрия от България и чужбина ще покаже новостите в бранша и ще направи среща с партньори и потребители. Как да помогнем на рапицата да презимува успешно? Защо Китай предпочете български сортове череши и малини? Тези и още теми гледайте в предаването Агрофорум по BTV в събота от 6 часа и 30 минути.